Ето калкана, вади шарана. Бачето му се опъва, ама и той не му се дава. Отов маха на камерата. Доста добре ще махаш. За коленията. Кажи нещо е копче, заболява ръката. Мене ме заболява ръката да валя там. Се опаква. А? И мен ме заболява ръката викам да валя риби. Служи на стойките на бе. Хубаво, че извадихме маркера, видя ли? Не, сега не сме вътре. Да. Ето калкана. Калкана рибаря. Калит. Давай, мой томче. Това е рибата на твоя живот. Да, виждам. Ако не е 20-ка вече, пали си чуй. Трябва. 20-ка не е. Да е 16-ка. Да е нов еко. Айде, след малко пак ще ме включваме.